И здравейте хора, днес... Изчакайте. Днес ще играем Saints Row. Клипът стана доста голям и трябваше да спра. Затова... Това е втора част от... този... това притрепване тука. По-скоро я чакайте да им щупа колата. Трябва ми колата. Добре, това свърши. Значи ти вече може да махаш. И нека да тръгваме към мисията, само да скочим натам. Окей. Така. Аз мога да те използвам като боксова круша. В газа ще бя! Умри! Гази ми са, целува земята. Така та искам. Та пък ва, ти не си от отбора, ме! Какво правиш, ме? Много силна ли ми се правиш? Много силна, да. Гледайте само как се бъгва игра. Никой не мой като мене, нали? Щупих се. Щупих се. И пак сме тук, хора. Аз карам линейка. Умрях и сега карам линейка. И не мога да завивам. Да, не мога да завивам. Затова ще скоча от тази линейка, за да не пострада някой. И да скоча в този мотор. Да се тръгвам. Нека да... Не знам къде карам. Добре. Ето е болница. Ще завим. Ще се блъснем. Така. Как ви правят краката? Добре. Малко да полетим. Топа блъснат. Убийство. И не от мене. Какъв ти е мотора? Какъв ти е мотора? Няма да ми се измъкнеш. Какъв ти е мотора? Искам да видя! Ела така. Искам да ти видя мотора! Какъв ти е мотора? Нека да го види! Добре, кондил, така. Как ти е мотор? Къде да? Имам го. И пак се качва на него. Вау.
Абре, полицията ме фаща за крадене на мотор, а той си е мой. Щом съм го откраднал вече, иначе е мой. Бягай. Сам как ми правят краката. Бах ти мотор. Страх ма да не се спъна сега в тази. Да. Колата ма блъсна. Назад! Пак се качваме. Този мотор нищо ми направо не спира никъде. Аз тук отнасям хора. Здрасти, полиция. Нека да сменим радиото. Ое. Ох. Кой ма стреля, бе? Не ма стрелят. Още не знам как се кара мотор. What the? Ние караме танк! О, печеля пари! А това са зомбите? Това са зомбите и какво? О, колко пари ми дава. Защо трябва да убивам горките зомбита? Какво са ми направили? What the hell? Печеля пари като ги убивам. Next time. Добре, поправих си танка и сега пак тръгваме. Значи трябва всичките да ги убия. И за какво? Ама то това зомбита ли са или какво? А да, това са зомбита. Някоите не са. Аз няма какво друго да убивам. Ей, каква моторетка, само да щупай тези. О, колко много пари печеля. Ще направя 200. Вау, 200 хиляди. Аз съм богат. О, спечелих танк. Yes. Yes. Танковица. На руски означава танковица. Вау. Така. Ти имаш ли пари? Да ограбай, ела. Добре, взиме си тази кола и се я вкараме в гаража веднага, да не ме фане полицията пак. Има още на мисля. Но в другия епизод. И това ще е всичко от този клип. Дано ви харесал. Дайте лайк, абонати. Чао!